Production. Специален поздрав от Пепи и неговото семейство. За Стефан днес е неговото рождено тържество. Специален поздрав от Пепи и неговото семейство. За Стефан днес е неговото рождено тържество. Цялата махала вдига на здраве за него. Северо-запада гърми, празник е голямо нещо. За съпругата му вярна до него стои, за двете му лъвчета гордо звучи. Калата и Матей от село Разград са тук. Всички заедно казват: Стефан е човек и друг. На здраве за Стефан, рожден и голям, да е жив и здрав и да върви напред сам. Семейството до него, това е сила една. Любов, здраве и късмет да има винаги в дома. Северо-запада вдига глас, празник се чува. Стефан е човекът, който не се губи и не се лута. От Разград до селото всички го знаят. Добро сърце има и всички го тачат и уважават. Пепи и семейството казват: честит ти ден, да ти е пълна къщата с радост всеки един момент. Съпругата до теб като скала стои, а децата ти лъвчета гордо за дни. На здраве за Стефан, рожден и голям, да е жив и здрав и да върви напред сам. Семейството до него, това е сила една. Любов, здраве и късмет да има винаги в дома. Калата вдига чашата, Матей до него стои. Северо-запада пее, празника се гори. Смях и музика ехтят в нощта. Стефан днес е царят на цялата земя. На здраве за Стефан, рожден